скаже не приказка за секретарката и нейната шефка. Много интересно, много забавно! Казвам се Михайла Валентинова Тонева, като Михайла е с И, а не с И. От 12-я клас съм. Михайла, bad girl. Също така е голяма приятелка. Винаги може да се разчита на нея. Готна е. Има хубава коса. Мишто е пичка. Мишто също е много хубава. Тя е много сладка, много е миличка и... Така. Моето другарче. Мишто, познаваме се от доста години и мога да кажа, че тя е много богата личност. Волейбол. Само за това. Като цяло тя е много важна за мен. Симпатична. Като ми е малко. Смисната. Миличка. Приятно е на човек да общува с нея.